Давам думата на професор Елена Каневска от Пловдивския университет за доклада на тема комплементизаторите Че и Да в рамките на предиката съставен или сложен съставен. Думата е ваша, професор Николова. Благодаря. Благодаря, колеги. Благодаря на организаторите за чудесната организация на конференцията, за възможността и участниците, и други хора, които се интересуват от проблематиката, да се включат. Комплементизаторите Че и Да в български език се явяват главно в подчинени изречения. Широка е употребата на Да и като вътрешен съюз между компонентите на съставното или комбинираното, сложно съставното сказуемо. Професор Брезински използва термина комбинирано за краткост. По традиция в рамките на съставните вербални сказуеми като първа съставка се развеждат фазови или модални глаголи, които се свързват основния глагол задължително посредством подчинителен съюз да, който всъщност отразява заменената стара инфинитивна форма, цитат от професор Брезински. Йордан Пенчев също посочва, че както модалните, така и фазовите глаголи допускат съюз да, но не и че като връзка със следващия глагол. Иван Недев нарича връзката между двата глагола съюз частица да. Пенка Радева изтъква, че най-приемливо е именно това терминологично словосъчетание поради съвместяването на свързващата и усилителната функция. Единствено тя посочва, че освен съюза частица да, рядко се използват че, та, па и даже и, но по-нататък дава само два примера със съюзна връзка та. Традиционното становище, отразено и в академичната граматика, гласи, че двете глаголни форми образуват синтактична цялост, изразяваща едно, а не две действия, единен процес на действието. Първият глагол в съставното сказуемо изпълнява помощни функции, затова е определен от Пенка Радева като помощен. Покрай задачата, цитирам, покрай задачата си да оформи граматически сказуемния комплекс, изпълнява ролята и на семантичен детерминант. А професор Пачов го нарича полуспомагателен. Действията на двата глагола задължително трябва да са свързани с един и същи вършител. Глаголните форми не могат да се свързват с различни граматически лица. Замяната на съставното глаголно сказуемо с просто глаголно сказуемо не се отразява съществено върху представянето на действието. Контрааргументът на Йордан Пенчев е, че има пълнозначни глаголи, като възнамерявам, предстои и други, които също не могат да имат подлог, различен от подлога на глагола след да, и също така не се употребяват след да. Модалните глаголи мога, може и трябва са основни, а като техни синоними употребявани със същата семантика. Константин Попов, Иван Недев и Стефан Брезински посочват глаголите успявам, успея, умея, смея, следва, бива, налага се и други. Според Йордан Пенчев глаголът мога не е модален, когато означава в състояние съм или умея, успея, но дори същинските модални глаголи трябва, мога и бива са самостойни глаголи и затова са прости сказуеми според него, а съюза да въвежда подчинено изречение с друго сказуемо. Нека да разгледаме няколко примера. Тези първите примери са от публицистичната книга на Светлозар Желев «Забавното живеене и насладата от живота». Интересни са. Първо изречение. Много бих искал да мога да оцелея от ударите. Този пример мога е синонимно на успея. Ако се изпусне, смисъла на изречението не се променя съществено. Затова е логично да се приеме за компонент на съставно глаголно сказуемо. Второ изречение. Не мога да не се опитвам да правя хората по-добри. Тук модалният глагол също е първа съставка на съставно глаголно сказуемо, в което и двете глаголни форми са отрицателни. Означава невъзможност да не се извърши действието, означено с основния глагол. Трето изречение. Не мога да спра, т.е. трети пример, три изречения. Не мога да спра да искам, не мога да спра да се опитвам, не мога да спра да търся. Трите сказуеми са изградени еднотипно с цел постигане на
синтактичен паралелизъм. Модалният глагол в отрицателната си форма означава невъзможност да се прекрати извършването на действието, значено от основния глагол, и е първа съставка на сложно съставно сказуемо. Ако се примахне отрицателната частица, към всяко от тях може да се прибави модалният глагол трябва и да се получат четири компонентни или усложнени комбинирани сказуеми, както ги наричам в една статия, публикувана в списание Български език и литература преди 2 години. Четвърто изречение, искам да мога толкова много неща. И още едно изречение, понякога искам да мога всички тези неща. Тези примери, модалният глагол е синонимен на умея или пък е на лице изпускане на глагола да правя, но самостоятелно употребен образува просто вербално сказуемо. Синонимни на фазовия глагол започвам, съвземам, взема, захващам, захвана, хващам, хвана, начевам, начена и други. Значинателно значение, Петър Пашов посочва дори глагола сядам. Нима Господ ще седне да води сметка за такива като мене. Според Рудан Пенчев, фазовите глаголи започвам, продължавам и представам и техни синоними, също както модалните, трябва да се разглеждат като синтактично самостойни глаголи, образуващи сложни изречения, цитирам преди всичко, защото може да се употребяват като отделни изречения, без да променят значението си. Пенка Радева обособява самостоятелен структурно-семантичен тип, наречен от нея тавтологично сказуемо, като разновидност на съставното глаголно сказуемо. За него е характерно дублирането на сказуемните компоненти. Това нарича тя от първи тип, тавтологични от първи тип, или употреба на семантично-еквивалентни синонимни глаголи, нарича ги от втори тип. Като помощния компонент, цитирам, се десемантизира до такава степен, че вместо съответното действие представя някаква негова същностна характеристика – начинателност, внезапност, неочакваност, интензивност, трайност и други. Да разгледаме петия пример – да не вземе, да се откаже. Тук отрицателната форма на глагола «взема» не е тъждествена на «започна», а изразява внезапност, криеща опасение, че действието, означено с основния глагол, ще се извърши. В този смисъл това сказуемо може да се отнесе към тавтологичните от втората група. От втория тип или от втората група. Петър Пашов дава един пример, в който сказуемото може да се характеризира като тавтологично от първата група с дублиране на сказуемните компоненти. Чуден човек взе, че не го взе. Тук съюзната връзка между двата глагола е «че». В разговорната реч в практика се срещат съставни сказуеми с първа съставка глагол «взема», свързан с основния глагол чрез съюз «че». Замяната му с «да» е невъзможна. Ето примери 6, 7, 8, 9 и 10. «Добре, ама взе, че ми се прижени», «взе, че дойде», «взе, че се смени». Или взеха, че пуснаха, взеха, че литература. Разбира се, речта на героите. Аорисната форма на първия глагол взема изразява неочакваност, внезапност, изненада от извършеното действие. Остават ви 5 минути. Двукомпонентни съставни глаголни. В пример 10 сказуемото е трикомпонентно, сложно съставно именно. Липсата на запетая пред че показва, че това не е същият съюз, въвеждащ подчинено изречение. Потвърждение на този факт е възможността за замяна на съюза че с съчинителния съединителен съюз та. Взе да ме прати след от последните примуса е, че е пред глагол от свършен вид. Съюзът да се употребява след сегашно или бъдеще време на глагола взема. Да взема да отида. Невъзможно да взема, че отида. Тук първият глагол изразява намерение за извършване на действието, значено с основния глагол. Следващия
следващия пример ще вземе да дойде. В този пример глаголът с избледняла семантика също има известен модален характер, изразява опасение, че действието на основния глагол ще се извърши. Основен глагол от несвършен вид е възможен единствено съюз да. Взе да идва, равно на започна да идва. Ще вземе да идва, ще започне да идва. В тези случаи първия глагол означава начинателност на действие, което продължава като процес във времето. Извода, до който се стига въз основа на анализа на приведените примери, че употребата на комплементизаторите че и да в рамките на предиката, съставен или сложен съставен, е свързана с темпоралността на първата съставка, помощния глагол, и с аспектуалността на основния глагол. Налице са ограничени възможности за изразяване на категориите време и вид на глагола. Благодаря за вниманието.